Здравейте на всички! Днес ще поговорим за човек обещал реклами на няколко YouTube канала, които ще им доведат, да кажем, по 5000 абоната на всеки канал. Това е един от най-хейтваните канали в България, Пияния професор. Той обеща, че ще направи реклама на двама печеливши ютубъра, които му направят на него реклама, разбира се. И така, за да получиш реклама, трябва да направиш ти реклама и шанса Пияния професор да ти докара толкова абонати е просто нищожен. Самия той има 915 абоната. И нека да видим сега клипа с неговите реклами. Ето, той е правил реклами на 895 абоната, не за 1000. И самия клип има 1562 показвания. В смисъл, как е възможно даже нямаш 2000 показвания, а ще докараш по 10 000 абоната на хората. Да отваряме ProBG канала да го видим на какво става въпрос. 86 абоната. Браво е. 86 абоната и това 100% от тях, да кажем, двама са от Пияния професор. И самите му клипове на това момче ProBG имат по не повече от 100 гледания, средно погледнато. Освен рекламата за Пияния професор, която, разбира се, ще има много повече. Така, сега предлагаме да видим другия канал, който е It's Runex. Така, It's Runex, значи това момче, аз съм му приятел на това момче, в смисъл познаваме се. 152 абоната, от които Пияния професор не му е докарал никакви, честно ви кажа. Прави сравнително хубави клипа, на мен много ми харесват. И най-ми харесва и сатирата за този Туз, където го направил. Обаче Пияния професор няма абсолютно никакви заслуги за тези абонати. Просто тези хиляди абонати трябва да наният цялото около YouTube. Какво ще да става, колко ще стават популярни всички, как Пияния професор е толкова известен, толкова готин, има толкова яки клипове, просто пълна излагация. Надявам се клипа да ви е харесал. Разбрахме, че Пияния професор не е нищо повече от един голям лъжец. И до скоро!